Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Роман Карасев. Това е Планет Джудо. И днес аз в Пазарджик и снимам малко филма за айкидо и взимам интервю с главен сенсей по айкидо в град Пазарджик, Дидо Хаджиев. Здравствуйте, уважаемые зрители видеоканала «Планета Дзюдо». С вами Роман Карасев. Сегодня я в городе Пазарджик на тренировке в клубе айкидо. Здесь проходит занятие главный тренер сенсей Дидо Хаджиев. И сегодня мы снимем небольшой видеорепортаж и интервью с сенсеем. Давайте посмотрим. Эч, ни,
сам чи дарич не ич не сам чи Не позволявай. Да, с кой что било. Не сам ши пенцетер. Эч не. Эч не. Эч не. Сам ши. Ши, эч, не, сам, ши, като един. Нито избързвате, нито забавяте. Сай чакам го. Эч, не, эч, не, эч, не, сам, ши. Трябва да е толкова. Трябва да се очука гърлото на въоблажен партньор.
Прибьем. Ой. Показываю. Что ночь? Идем. Вот сейчас. Идем. Вот сейчас. Идем. Вот сейчас. На кассе с кияем. Идем. Някой може ли да каже какво е това? Идвам да вадя. Тя спира. Варианти рими. Много ли ето с неща? Айде ще да. Смени за след също. Ако тук стъпиш, кой ще се получи? Айде, бам, да се ще кава, за кой ще бъде. Айде, ти вярно. Кай се сей. Почти го покани да си партнирам, да работим за да станем едно цяло. Банно спокойно, сега идваш с дясна дърка и хващаш за рамо. Хващаш го за рамо, да? Още един път върви се. Вижте. Какво казваме тук най-важното нещо? Това от не е техника. Техниката е когато стане рамото на мисната точка. След това го бутам, ако стъпя, той ще ми хване гърба. Ще има това точно по пътя. Да. Затова бутам кутушка. А, не съм поправил да бъдам сухо. След това го разтегам и свалям рамото на земята. И накрая права. Накрая права кутушка. Ако ги няма един от тези документи, получава се нещо на хранище. И понеже той е бяга, и бада, и бяга, или нищо не прави. Аз трябва да имам да стоя по време контрол. Над мен. Контрол. За цялото време контрол. Затова не бързам. Техниката може да бъде изпълнена съвсем бавно. Аванс. Контрол. Много ли ято ми замечтава? Ну вот и я ощутил на себе мастерство сенсея Диду Хаджиева. Ну, скажу вам так, что чувствуется энергия, мощь, и в то же время чувствуется ощущение уважения и мягкости. Конечно же, с точки зрения боевого искусства ощущается вся такая крепость рук сенсея,
его уверенность в действиях. Ну и в то же время, если это все делается совсем мягко, то, конечно же, очень хороший такой оздоровительный эффект. Ну, я имею в виду, на мне, по крайней мере, был такой массажный эффект. И я получил, на самом деле, очень большое удовольствие. Кайта, кайта, тази ръка е полза. Ако тръгна да влизам, може да му отърка. Аз я ползвам. Отели.
Трябва да има наистина атака, за да се получи техника.
Не, че пута. А, прави такива. Няма. Едно време с мачовете застават. Един също друг. И един е сечен, други сечен, един е на земята. Ние тренираме нашия дух. Нашия дух. А това е нашия партньор, който ни помага ние да тренираме. Ръцете са слаби. Силно ни е тялото. Силно ни е корема. Вижте. Силно ни е тялото. А ръцете само държат. Да, вярваме. Да, вярваме. Полинайте това, което да изпитате. Дай. Дай. Дай, Ники. Дай. Сгъни ме ръката. Сгъни. Дай. Дай. Значи тя да ви има това, но ръката ви трябва да стегнете. Силата на мускулите това ви беше. Тоест прави една не за момента. На моята възраст не може да ви помогне. Тъй като ви трябва. Нямаш ли какво става? Ай, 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 ай. Няма да разключа. Добре, ще се вършиш. Ръцата изправи гърба, ръцата на колената мина, ръцата на колената, изправи гърба. Лазер, изправи се. Контакт с партньора. Контакт. Не бутам с ръце. Ръцете са слаби. Контакт с партньора. Сега, отвънка изглежда това, че работя с ръце, но не е точно така. Аз работя с него и стави най-вече с него ми е колено. С него ми е колено. Ето сега ви няма ръце, няма колиспа. Работя с него ми център. С него ми е център. С него ми е център. Ето ще бъде тук вече. Ставим тук вече пак влиза на висничкото екип. Бутам в едната посока, той се поставя. Айде обратно, що мислиш на себе. Дойде ли само с тък? Дойде ли някакво? По същи. Сега само ще му хлебаш. Дойде ли се спротива? Няма се по-вестни. Как ще дойде? Няма да се поръсна. Не мога. Не мога да се поръсна. Контакт с партньора. Ръцете се слаби. Стане малко по-интересно. Така вече много по-лесно ще чупа пръста. Контакт с партньора.
контакти. Сега, нещо много важно, което всички начинаещи правят. Не минаваме пред партньора, а трябва да мина през партньора. Не пред, не се опитам. Трябва да стигна до неговата ос. Тогава това тега. Не съм по-судайен. Той се боли сам със себе си. Аз не мога да стигна в център. Долу ли гадам от неща? Колко е доса? Аз бързо. Ще го споряваме. Don't worry, I'm going to finish that. Don't worry, I'm going to finish that.